Ние се раждаме в свят, който не познаваме. Стотици различни науки се опитват да дадат отговори, но човешката душа не намира покой. Истината не продава, тя не е удобна и не се търси. От страх избираме онова, което ще удължи поне малко съня ни. Този сън обаче е кошмар, в който тъмни сенки прелитат, а ние си мислим, че са истински. Стискаме здраво най-близкото, познатото, онова, което дава усещане за топлина. Но то винаги ни се отнема. И слава Богу ни се отнема, защото освобождава място за чистото виждане. Който е видял себе си, е изгубил нуждата от света, защото е разбрал, че този свят е отражение в отражението. Няма значение дали ще имам в този живот човек до себе си или не. Дали ще живея богато или бедно. Та за какво са ми хората, ако забравя заради тях откъде идвам? За какво ми е това богатство, ако потъна в блясъка на света? Същевременно защо да бъда сам, ако Бог не иска това от мен? Защо да бъда беден, ако по този начин ограничавам Неговата изява в себе си? И за какво въобще ми е знанието, ако то не ме води към ядрото на живота? Поради тази причина създадох Към ядрото, синтез между еволюционна астрология и чиста духовност. Духовност не е опетнена от помраченото светско съзнание и недокосната от илюзията на слепи оптимизъм. В тази книга няма нищо розово, както няма и нищо черно. Тя ти показва ясно пътя към теб, чрез правилно осмислената астрология. Не ти казва какъв би бил в света, а какъв си, ако нямаше свят. Единствено от това състояние на съзнанието, твоето отношение към света може да бъде правилно. Не само да бъде с мярка, а да бъде мярка. Защото не ти си роден в света, а светът е роден в теб. И не ти познаваш него, а той опознава сам себе си чрез теб.